Кажи ми, а искаш ли ти да ми зададеш един въпрос? Аз ще ви кажа, кой ти ми го знае. Я. Коя е любимата наша песен? Коя е любимата ваша песен? Тук толкова хора... Не ваша, бе. Ти... Наша? А, наша. Ти ми кажи, коя... Тото, коя е любимата ти песен наша, която аз съм написал? Тото. А, да? Която аз съм написал? Да. Е, много е, такова ги... автоеротично става. Това е вече... Добре, не казва, аз съм ги написал. Кажи, коя е любимата ти наша песен? Ако случайно си слушал някоя песен на Коко Бен... Какво? Да, кажи. Има ли някоя, която те е впечатлила по някакъв особен начин, която да. Си запомнил заради... Да, има една. Стига, бе. Да. Тази ми е една... даже ми е, може би, най-любимата песен. Да? Сватба. Сватба е написана в студентски град в коридорчето на трикрахото столче. Би ли ми разказал? Би ли ми разказал? Ами тогава решихме, че в този албум ще се пее за неща, които се случват така или иначе в живота на човека. Нали? Раждане, сватба, смърт. Много красиво. Тогава песен. Така популярното ходене в казармата, което да, вие, младежи, пропуснахте. О, аз бях последния набор, не дей така. Ти не знам, ходи ли? Не, виж, аз не можах да отида, защото 2000-та, когато трябваше... иначе знаеш да ни нагласиш нас! Знам. Отмениха казармата 2000-та година и тогава до 27 години можеха. Те викат, пък аз така и не си завърших висшето образование с тази цел. Нали, бавех се, защото докато завършиш, не може. Така, и аз докато завърша, те пък отмениха казармата, аз викам, те така и така отмениха, аз за какво завършвам. Да, какво да правим, бе, и сега нямам висше образование. Между другото, ти нямаш висше. Не, нямам. Слави няма. Не, те му има, там има. Не, в предаването има, взе си изпита в консерваторията. Е, даде, взе го. Да, ма беше на 73. Бях прият в консерваторията, боже, бях прият в Сорбоната през 92-а година. Не заминах и виж всичко това ми се случи, само защото не заминах. Обаче па нямам висше образование. Виж какъв съм по-. Чакай сега, това не е проблем. Между другото, мен прави впечатление. Ама мен не ми е проблем, аз ще го настоя нещо. И годжи няма. Така ли? Божески хора, що имам без висше образование. Боже, смятай. И годжи каза, че не е завършил. И ти каза, че не си завършил. Слави е завърши, защото стана Слави Трифонов, имаше предаване по BTV и беше му на гости Лоренцо Ламос и му купи мотора. И защото... Искам да кажа, че трябва да завърши. Трябва да купа мотор, за да завърши. Да, според мен завърши, защото купи мотора на Лоренцо Ламос. Имах един, ама го давах. Еми, значи няма завърши. То тогава, така в този албум, решихме да има такива песни, които да са посветени. Нали, които пак тогава дори песните, които пишехме, текстовете, музиката, която се правеше, беше в духа на предаването на Куко, после на каналето на Хъшва смисъл. Особено песните, които се правеха в Куко, те се правеха с идеята, че ще носят някаква шега в себе си, че ще носят някаква намигва, ирония, да. Това очакват. Но за мен това беше тогава пак шок в един момент, когато видях, че тези песни, вече нали, шок в добра посока, да. Че се приемат като песни. Като песни, извадени от контекста на някакъв спектакъл, извадени от контекста на това, че ги пеят някакви герои в някакъв момент. Аз имам един проблем. Аз не мога да си спомням текстове на мои песни, ако няма музика. Ага. Никога. Сега, примерно, която и да е наша популярна песен, yes. Аз трудно мога да спомням, да кажем само Хайвера, Олауе. Не е малко. Еми малко есенцията е. Есенцията на всичко. Да, но си спомням, не мога да си спомня текстовете. И сега, например, песента Сватба. Mm-hmm. Там така хубаво си оплел. Ти спомниш си ги между другото текстовете без някой музика? Някой си ги спомням. Да, някой си аз ги спомням. Нито една. Остави това, ми дори си спомням момента, в който ги пиша и е така ми е, как сега, механично, ако ми изключат мозъка, сигурно ръцете ми ще ги възпроизведат. Като... Би го направил пак? Да, не знам защо. Така имам някаква така памет. От Демек искаш да ми кажеш, че самата песен Сватба ти си е написал вече женен. Тетрадка. Да, вече женен. Е, това ли са били думите, които би искал да кажеш? Примерно, ако в България имаше обеди като някога на... Да, знаеш ли, виж, аз това дори на жена ми не съм го казал. Това бих го казал, защото ние малки лапета се оженихме така някакси между другото и набързо. И тогава нямам спомена за мой срам да съм говорил някакви красиви неща и така нататък. Така че, нали, аз рядко казвам, тая песен е за тебе, тая песен е за тебе, тая е за тоя, тая зония, но в този случай... След всичките тия години по-късно. Да. Виса, и казвам това нещо и държа цигара в ръката и тя сега, ако гледаш, ще каже, дори като говориш това нещо, пак пушиш на вите, как я спреш да пушиш. Е, да, ама човек, изобщо самата идея, планината ми е майка, а баща ми буен вятър беше, стига бе, ще взема облаци, буз, с тях ще те покрия. Винаги съм харесвал начина, по който се говори в... Много ми хареса как си оплел природата, да. Да, ами, аз тогава, често казано, си представях неща, които... То може би не е хубаво да разкажеш така историята на някоя песен, за да не развалиш внушението. Но аз тогава,
помня как стоя на това трикрако столче и си мисля, нали, аз като аз, откъде съм се появил, как целият ми род е събран от какви ли не краища на България. Да. И това си представях, нали, от Дунава, там слязал от Дунава, баща ми едните. Много яко. Представях се на дядо ми как бягат 12-та година от Средиземноморието, от Одринска Тракия. И едни от тук, за да се съберат някъде най-накрая в Бургас, едни от едно море, едни от една река, от планина, пък другите дошли от не знам си къде. Не, не, много яко. И си казваш, дали в един момент, когато... Все пак трябва да имаш един малко по-особен поглед към нещата, за да не си кажеш, аз па съм откъде ли, не? И си казваш, да. Че аз съм от река, от море, от планина. Да го откриш като плюс, искаш да кажеш. Да. Да не те е срам да мислиш в да. Понякога в образи, в метафори. Що да те е страх това да не... И това е още по-яко историята. И всъщност първите редове на тая песен от това нещо ми хрумнаха. Стига, бе, братле. И... Сакът се замисла е гати. Сега звучи още по-яко това. Хем имаш нещо лично вътре. Хем действително важи така за всички ли? Хора. Добре, да кажем, че е така. Mm. Действително така ли? Майката ли от планината? Не, майка ми от Бургас. Но тя е рождена. Нали в песента да. Е планината. Това е само в песента. Но ти в един момент показваш, че ти си роден от всичко около тебе. Именно. Нали, че ти си част от всичкото това. Добре, да защо завърши с ей такъв съм, сам ти казвам. Ами за да те знае, че може да си и такъв и такъв. Един ден ще си вятър, другия ден ще си слънце, един ден си планина, другия ден ще си човек. Еми е затова тази песен ми любим. Често ти кам, основното, което ми... Ти си признаваш предварително, нали? Дете се вика не следварително и ти казваш. Може би това ме кара, това да ми стане любимата песен, нали, ваша. Защото, имайки преди всичко, И то е толкова много, тук говорим за планини, за гори, за реки, за вятъра, за облаците. И накрая, ей, такъв съм, сам ти кам. Как сам ти описа планетата? пак ще стигам до началото, до архетипните такива да. Стойности, до нещата, които всеки човек във всяко време, когато и да е роден през съществуването на планетата Земя, е можел да усети. Все едно, пак ти казвам, все едно дали живееш в Америка и си милионер, все едно дали живееш в Африка преди 500 години. На всяка има вятър. Болката, радостта, любовта, вятъра, слънцето, вълните са неща, които ти ще ги усетиш независимо от това. Нали, независимо от културните ти наслагвания, независимо от социалния ти статус и така нататък. Нали, аз не обичам да имам текстове, в които човека да е различен, да проявява черти различно от тези, които би проявил човека и такъв, ако застане дет се вика на полето гол и боси. Именно. Нали, ти няма да кажеш, о, аз имам това и това. Аз така. Въобще няма никакво значение. Това е друг жанр вече, да. Но когато искаш да говориш за чувства, ти трябва да говориш за това, което имаш вътре в себе си, а не това, което имаш отвънка. Не проведохме този разговор едни 10 години преди там. Аз 10 години, докато пиша текстове и се уча, винаги това съм стремял. Стремял съм се, нали, да изчиствам ненужните неща в текстовете си. Обаче виж колко е било елементарно. То не е било ненужните неща в текста. То е било ненужните неща... В твоите възприятия. Във възприятията. Така е, факт. Спокойно. Ще станеш на 50, ще почнеш да пишеш за... Не, няма почнеш да пишеш реклами за простата алармира, но както...